Пак втори клип. Втори клип, бе! Втори клип, не го спрях. Така. Сега той взима камък. И по двата ще ги качиш те? Да. Знаеш? Така. Спря. Втора серия на оцеляването ни. Дайте положителен вод на клипа. Ще не мога да чупя, бе. Ще не мога да чупя тъп камък. Не знам, вече не ми дай на мен. Вече ми да. На мен са. Дами и господа, пак повтарям, дайте положителен вод за клипа. Да. Махай се, бе! Ти си моята. Къде ще тръгваме сега? Айран. Аз ще взема с моя. С твоята айран. Да. Нали? Да. Мен пак не ми даде да чупя. И на мен. Бъко е, значи, че сървъра забива. Вече ме дава. На мен вече. Намерихме бая айранче. Колко? Добро начало, нали? И колко айран? Имаме 6 айран. Пак е нищо, нали? Да, за 3 айран кирки. А за 2 айран кирки. Може да си направим айран кирки. Може да направим нещо по-яко. Ма не се знае, трябва да го пазим. Броня може, броня. Изтървахме крафтинг тейбъла. Мене бе. Дай да си направи кирка. Ама по-точно ти направи, защото нямаме много дърво. Аз съм 32. Аз имам 59. Аз опитвам да направя тук светлина. Копая на страни. Ами хубаво стигане вече, нали? Аз Изтървахме един айрана. Имам 53. Кога сме го изтървали? Ко направи, бе? Кой искаш, бе? Аз дета знам какво правиш. Ай, чакай. Ай, радвай се. Ама Ай, радвай се. Какво ще слагаш, кирката ли, бе? Да, ще слагам кирката. Аре, аз направим 2 камени кирки. Аре, още не се чупи, бе. Вече имам един стак камък. Ма и камъка ще е важен. Да. Добре, че се отбихме за камък. Само пътуваме с тези момче. На вакалчето. Господа и... Чукай, че снимаме клип. Кой ти говори? Баба ми. Откъде падна този пясък, бе? Човек запушихта. Апана. Откъде падна този пясък, бе? Чупи го, отли се, чупи го, аз с каш излиза. Чупи го с лопатката. Как ми се подига кара? Как ми се подига кирката, бе? Ау, здравейте хора, да, втори епизод. Тихо, баба, снимам, Кол намерех. Знаеш, дами и господа, намерехме и кол. Охо, даже още по-хубаво всъщност. Да, ама по-тихо, че снимам клиба. Ми зачупя една кирка. Чакай аз да си направя яркост, настройките на ярко. Да виждам Аз много. си намалих вчера и не виждам нищо. Без да искам нов Майнкрафт. О, много кол намерехме. Направи го на много, на Смей ярко. се. Човек, да не ти казвам, его бе човек, много кул.
Направи си го Аз на пък ти казах, не мога да се отърва. Ама направи си го на ярко, виж какво става, човек. Аз съм си го направил, бе. Ама на чисто ярко. Чистото. А чик, сега си края, аз си го открих, бе. Ай, Отивай за някакъв друг, бе. ай, нали си вземем в една къща, ли? Какво? Не, кога е? Имаме вече 18, ти ми го зма половината. Аз съм 14. Като стане, като ги сливам, Еми, аз почвам да гладнявам, ще взема една супичка. ще стане 30 нещо. Айде да тръгваме вече. Ще стане 32. Кол, яко. Но пак е нищо, айра Николо, пак е хубаво. Какво мина сега от твоята, бе? Ето е твоята, бе. Хубаво, аз минавам от твоята страна тук. Аз тръгвам да знаеш, нямам какво да правя вече тук. Пак намерихме нищо. Ари, аз съм представил, че имам лодка. Тя взе още малко. Аз ама. тръгвам. Чакай, мале! Виж ги как се връщат, бе! Имаме 2 стака, да. Тръгваме, толкова ще не стигне. Аз тръгвам. Що ме запуши, бе? Намерих кол. Ха-ха. Ари, да изхаба айран кирката, бе. Вземи напред там още една кирка и те смъги. Намерих много кул. Нагис. Сега за кома запушваш? Кол! Къде Сноса. таскал, бе? Аз го взмах. Стига, бе! Баба Меца, защо не взе кола? Не съм ти взимал колата и си мой пистой. Аз ще запуших пак. О, човек, О, намерихме. как ма шумна този. Върху мене ще май шиба. Ако ме запушиш още на път, ще ти хакна компа. О, добре. Ти можеш ли, бе? Мога. Човек, гледай, някаква се построил къща, ела да виж. Заради тебе щеш да умра. Заръгваме ли? Няма какво се прави тук. Ми да, бе, аз намерих къща. Този остров е много мизерен. Аз намерих къща. Изчакай, мале. Стана ли ти яко? Да ми стане яко. Не може да му чупя градинката. Не качи. Чакай. Ако имахме кофа, щяхме да я пуснем и тук, нали? Чакай, тук може ли? Аз. Да, щяхме да я пуснем и тук и той ще му бере градинката там. Аз тръгвам. Ако му пуснеш вода, може да... Да му бере градинката, да му вземем той. Да, ма, да му... Не може. Аз тръгвам. Чакай, моя човек, гладен съм. Какво да направя аз? Ето, намерях пътя. Тръгваме да. Не, ако ме изчакаш. Намерях края. Беше острова, нали? Да. Пак се отдалечихме от спалма. Аз тръгвам. Чакай ме, че се бъгнах тук на... тук долу. Вижте, човек, какво голямо нещо. Гледай какво голямо. Сега се отклоних заради тебе. Да гледам. Направо някакво грамадно. Има се те направи. Фървам камена кирка, който я вземе и ще е 5 месеца На край море. Не, гема. И лодка. Ние се връщаме по стария път, нали знаеш? Къде знаеш? Обръщай се, ние се връщаме май по стария път. Не. Не, тръгваме по май новия, не знам. Щом видиш лодка, Взех си я.